Здравейте, казвам се Петър Вълчев и съм режисьор, сценарист и фотограф. В момента се намирам в галерия Доза, където в момента е експонирана моята нова фотографска изложба, която се казва Уязвимост. Каня ви да разгледате изложбата Уязвимост, която ще бъде експонирана в галерия Доза до 11 октомври. Ще ми бъде приятно след това да споделите вашите впечатления, мнения и усещания, след като сте се докоснали до фотографиите. За мен тези фотографии са изключително лични и дълго време не бяха показвани и сега дойде моментът да бъдат споделени с публика. Това са фотографии, които се появиха в моето съзнание изключително интуитивно и по такъв начин са направени. Те отново са поместени в панорамния формат, който аз много харесвам. В тази серия работя с човека, с кожата, с докосването, с живата и с неживата природа, с скритото, с несъзнаваното, с ероса и еротичното. И всичко това е поместено в панорамния формат, с който аз обичам да работя. Искам да изкажа специални благодарности на галерия Доза и куратора Милена Едвинг за възможността отново да покажа моите произведения в галерията и за мен е изключително удоволствие за втори път моята самостоятелна изложба да бъде показана в галерия Доза. Искам да благодаря на психотерапевта и психолог Елица Великова, с която заедно сътворихме текстовете към изложбата и която е кръстница на самата изложба Уязвимост, и без нейното приятелско отношение и подкрепа тази изложба нямаше да бъде факт. Специалните благодарности са към Национален фонд култура, които продължават да подкрепят независимото изкуство в България. Благодаря от сърце.